Здравейте хора, аз съм Александър или по-скоро Special Cake. Днеска снимаме на Minecraft Egg Wars. Извинете, забравих да включа клипа и затова не съм играл кой знае колко, само взех един меч, малко блокчета и яденче. Събирах заето блокчета и като ги размажа, принцип вчера играх едно играче пак. Направих ги разкъса всички, ама за жалост не беше както искам и... както си го приемете, че бях много слаб тогава. А пък преди вчера, когато изиграх един, него пък спечелих. По някаква причина, не знам как. И умрях, както виждате. Много съм... Goddammit! Как мога да умра те? Аз не знам просто. Много съм след като играл. Да, може да очаквате и други игри. Например, също следва по-честичко да правят клипове, ама няма така чест когато искам. Жалост. Какво да се прави сега, защото са... Ако някой си мисли, че като го можеш да скачва, скачва се втория път, джаста прав само го слагаш и веднага скачва и минете и хора. Аз при пак качих, вали би се качих. Зареждаше ми един ден. Това са някъде около 2 часа. 2 часа, т.е. един ден не са 2 часа. Но при мен беше един ден, защото аз трябва да се спах, седяла да пия, ама... Жалка работа просто, ще приемете. Сега беше така да едно, ще трябва да направя една работа искам. Аз също вчера убих там някакви хора, ама... Какво да направя? Ти убих, после се не убиха, ама... Така, се надявам, че е хубаво, защото ще купя един почти. Надявам се да се чувам. И така, сега... блокчета... Така. Лайвстримове ще има, като събира 100 абоната. Те малко по-традичко, освен другите ютубъри, защото другите ютубъри ги знам на 10-100 000 абоната тръгват. И такива са нещата. Направо се спикат ги чуят тези блокчета само. Очаквайте, като след няколко години. Очаквайте, сигурно и аз се знам след колко години. Искам. Аз не знам колко. Най-вероятно след 3, 2, 1, 4 години някъде там. Има време, бе, хора. Има време. Goddammit, трябва да се му убивам сега, защото... Подявали ли цяло, аз не съм се направил така руска, бе. Джиби, бам. Значи ще ви трябва, ще се взема, с колко се списана, ще взема толкова 16. Точно 16 цели да направя. Окей, хора, окей. И сега остава да спукам на някой яйцето, тогава ще бъда много радостен, защото мога да правя килове, но не мога да направя. Едно тъпо яйце да счупа! Това е тъжна история, хора. Забравих, че няма меч! Господи, мили!
What the hell? Не забранчила, bitch! Господи мили! Спасете ме! Този зрут иска да ме убие! Добре, по-спокойно съм. Ама заяшило мечка, нали? Добре, малко съм странен, те пред вас сигурно ще ви е странно, но както и да е. Сета ми е до 5, нали? Добре. Той се може да би, ама... Така. Трябва отиваме към уния на ръж. Ще ви убия. Всъщност, ето там на Йелова. Грина, бе. Да, бе, Грина мога да го убия сам. Добре. Ще отидем сега на ето тоя... Абе, не ми се струва, че той е Грин, бе. Защо само то? Ама аз нямам спалнер на Голд. Чакай, той е бил Джарев, аз къв съм заблян. Не, нещо не е. Ще взема малко. God damn it, game! Учитка има наблизо. Такова. Така. Давай голд, брат. Ще ми дадеш ли 10 голд за... Вой някой ще ми убие яйцето. Някой ще ми убие яйцето. Вой. Много съм зле. Майко мила. Но... Опа. Бягай. Не. Моля ви се, не бей. Ящи. Ами това си е като свещи хора. Мале. Не, умри, не, изрули. Не знам, че тук имам поне... Поне знаете, че вече мозъка ми направо... Добре. Окей. Айрон неща. Виждате, че още не са ми такова не... Въй! Страшно за майко. Мале. Майко. Бе, хора, аз съм убил много тъпе. Забравих, че яйцето забравих. Аз да ги убивам, аз да ги убивам. Аз ще убия себе си. О, Господи. О, демон. Блокчетата се надявам да ме стигнат. Ами ще ме стигнат. Може. Те да се заграда с направя. Ихкат къщичка ще се направя. Добре, 8 голд. С голд какво мога да скъпа? Чакай да събера 10. Хайде, слънце! Давай голд! Окей. Ще застана ти, за да е такова да стане като преди. Някой ми щупи яйцето! Ой! Упък! Убри! Идиот! Ау! Не! Окей, хора. Не, още малко. Добре, ще изиграем там. Не, къде? На компютър? Ще го взема? Там в твоя компютър сте? Да, там в моя. Добре, хора, извинете за това. Ще излезе как да се уча сега в хъба хора, като открият...
Опа. Не знам дали спрях хора клипа. Не съм. Логи. Окей, хора. Ако искате, ето го IP-то на сървъра play.mystichero.com. Така. Да видим сега, може да изиграем как беше, бе? Може едно скайлорче. Искате? Искате ли? Не му питам. Напитам, направо влизаме. Вау, това как са го направили? Добре. Окей. Select options. Така. Kit менюто. Искам... Това е free. Аз пари... Сега няма ми даде. Гацитата игра. Бе, хора, после или утре може да чакате някой друг клипче. Да знам. Окей. Добре. Този клип най-вероятно няма го правим, защото... Защото после ще направя още един и няма сигурно да качете и ще няма първо ще качете и нямаме първия клип. Да, те. Добре. God damn! Това е ужас! Ти ми късмета, бе! Ау! Ужасен късмет направо! Golden Apple, yeah! Както музиката Golden Apple, Golden Apple! Не, това ми изпълни душата! Окей, бе! Още не. Добре. Слушай, ще те палакамка, майко! Не мога повярвам. Господи мили! Откъде изкара този късмет, бе? Тайко, билко! Той май само на едно идея, че нагоре да беше. Ела ти при мен! Готино! Вижте! Шапне се едно! Protection, fire, respect! Protection, fire, respect! Ай се пире! Мама ти! Добре, хора, надявам се клип да ви е харесал. Споделете го с приятели и ще се видим следващия път с вас. Беше The Special Hits, който е малко дечака, така. Добре. И ако искате, ето, сега ще ви покажа The Single Player. Ето го, Mystic Hero и IP-то ви play.mystichero.com. Малки букви. Play е с голяма буква. Надявам се да ви хареса клипът, го споделете с приятели и не коментирайте, че съм луд, защото съм си луд. Защото така. Го споделете с приятели отново, защото така. Бай!